Не успяхме да намерим гир, файта беше уникален. Сега трябва да събираме гир за другите, които някои от нашия отбор, които умряха. Лайк и subscribe, ще пусне, скоро пускаме едно видео, в което гледаме под водно село с моя отбор. Така че следете, след няколко дена го пускаме. IP-то го оставям долу в описанието, Discord сервера и каналите на другите момчета, които качват. Аре, чао! Тук ли са, бе? Тук ли сме, бе, чат? О, момчета, какво става, бе? Тук ли О! сме? Как сме? Не се тепайте себе си, бийте дракона! Браво! Умря! Браво! Кой Лудин! Бата, ние не знаем. Кого бия? това е. Бата, ние може да се бия в момента се убия. Се тая, Мене брат! никой да не ме бие. Не ми Мене краш. никой да не ме бие. Има някой с диамантен Кой? меч, който ме бие. А това е Ендермен. Аз съм без стримова, аз съм без стримова. Аз съм с сайт трип. Не дарай, ти диамант. Това са се аметистъл. Не е наш. Не е наш. Да. Бейте го по Аметиста аметиста. съм аз. Аметиста съм аз. Аз съм аметиста. Кой ме Абе, хвърли, не, бе? абе, това сме ние. Но, Само ние. той Ай, Козак щеше да му бие. Абе, Козак ти щеше да му бие, защото той. и мене някой ме убива, аз съм с диаманти, най-трима вече. Толкова яко, бе. Бейте по драгона, те още не са влезли. Аз съм с червени аз съм с червени тримове и злат. Аз съм Аз съм с- с златна каска. Аз съм с лилавия. Аз съм лилавия. Зероне, ти ли си цвета? Аз имам жълто на главата. Главата ми е жълта. Имам един Аз съм без стак. стримова. Имам един Това е Зерона, това е Зерона! Абе, брат! О, да ние си умряхме. Ние не можем да се разберем кои сме си ние, бе, брат. Да, не трябваше Някой много във да им въздуха, виждам. някой е във въздуха, това мисля, че е Скайни. Да, ако някой има въздух, това е Виктор. Не знам, но някой ме бие. Козак, ти биеш ли някой? С прокси убил. Не, Аз съм просто накрая. Козак, в момента биеш ли някой? Не. GG. това са червените риски, бе. Аре, теб е Червените дебил. тримове го бийте. Видите, Ето за тебе. И Георги, ти кой си? Ти Аз съм си Дед. ли Това си? съм аз, бе. Това съм аз. Ето го там стан. Георги, ти си изцяло си. Какво да пия дракона? Той... Аз се почна. Някой попна. Някой го убиха и го се пъстиха нещата, сега ще ги взема. Тепайте някой. Абе, каквото вие да трябва? Това е стокси. Някой ме бие, не краща играта. Ай! Не знам, направиха ми дабл мейс на чата. Направиха ми Имам дабл два мейс. мейса. Имам два мейса. Имам два мейса. Не знам откъде да ги Файта някакъв. Това не мене ми дабл мейс. Бийте някой, вие вече трябва да се виждаме и ударнемите. Файтете Аз диамантите някой. Аз съм бях с болта. Връщай си, взимай нещата, брат. Бързо. Няма да Има се кристали тук. Никой да не попа повече инвизибилити, да се мога да се виждаме. Добре. Зелено, идвам! Зелени ми е кристалите, някой Бягай ги, зелено е спасявам ти в момента. Зерона е бат, тук Ние съм. с... Зелено бягай! Умря то сисала. Защо никой не помага? Защото си най-малко важен. Искате да убиете някого. Казвам, Не знам какво убия. Не трябваше да им визваме едно с теб. А това е. защо им О! гайс. Някой умря, Скине. Козак умря. Проксион, yes! Добре, добре. А ние не спръчил, не го бихме още, лутили сме. Брат, аз не знам и аз представата вече. Мен ендърмените ме бият най-много. То дали са няма да ми разкаже къде. Тук е Мандо е сега. тук, тия са от нашите, тия са от нашите. Слагайте ми този полинг. С прокси ще му би Козака. Значи Няма да ще го се чупим убия. и аз. Чупи го! Тоест... Дръж го! Ей, с проксиум, бе, бий с проксиум, бе. Абе брат, Той не уби уби Козака! козака. Може да го убия. Бий с проксиум, бе. Ате, да ти еба и тъпия сър. Козак! Козак е ти един тест на Козак. Хора, елате! Тук има човек. Мандо! Не драй трима, кое е? Мандо е от нашите, той е просто от другите. Защо ме бие? Брат, защо не тепате дракона, тепате хората, бе, са поли. Мути го. Попай го. Попайте Апроксимата. Давайте. В мене драгона ме удари, брат. Аз още никога не съм ударил на кого. Не съм бягал. О, ударих мене, кея. Изчезнах на Това място. съм аз, бе, тъпак. Това съм аз. А кой е? Не драй трима? Там стана. Някой умря. Там стана.
Да. Кой е с Това диаманта? подари, ще Кой е с диаманта? Дете на платформата, моля ви. Това следва и тръгва на тафи. Не дай трима, не е ли Мишо Про? Жалям се, и без с... Не знам. Къде че го бия? Кой е с диаманта на Доброни от нашите? Не знам. Мен ме разбират. Гледайте имената, аз нямам. Имам и цивилите още една минута. Как ми оцели? Какво? Почите от тепате. Виктор, скинето нещо това те приказва. Аз да си вада ли? Си вада ли история? Сещам Си се вада ли? как те потър. А те, Габриеле, аз съм бе. Вик се... Какво става, аз съм? Помощ! Мандо ме опитва се да ме убие. Кой се опитва да те убие? Ти знаеш кой? Аз съм тях, кой е? Кой е това? Идвам. Пази се. Зърна, бий го, бий го това! Някой дойде да ме спаси. Някой дойде да ме спаси. Някой ме запука, ама много жесток. Не знам, бата, ние взема на бия някакъв. Бием нека не дай трим. Къде сте? Това е там сте, това е там Не сте. попайте повече инвиски, да знаете. Да. Не, какво? Да, аз и кажи не сме го. Само Няма си хубав втория сет. Ей, един за малко чак да го насера. А той е лепна, бе. Стефо, идваме. Защо? Ние сме от един отбор! Ние сме от един отбор, спри! брат, Кой е от един бан? Ние сме от един отбор! С? Он знам, и казахте, че сте от нашия отбор, но това е даунстан, не се доима. Мене ме убити. Аз си Той има спол point. Още 4 Аз минути. си лутвам, той пиче отзад ме пука, се носи от тех. Колко ендърмени? Мишо е по-на Стефо се нахрани. Помагайте на козака, брат, че съм за козачи на всички. След козака. Браво, Тедо, браво, Тедо. Аз имам 12. Аз от всички вас места козака. Местах ми дропнах до теб, фак. Чай, Някой ще дойде. Някой да дойде. аз намерих цялото бро. Козак. Мало, що ме диеш, бе, пак? Какво? А за Някой мен ме е месни луд. много тежко. Ендър Драго на тафете. Яйцето ни трябва, момчета. Може А някой да ми даде. Аре, виде, не трябва да се махаме. Бийте да дъкана да се махне. Не, отиваме за шулкари. Идиоти, някой да ми даде луд веднага. Михаил ме таргетва мен. Бете малко нещо Абе, той дърга ме на едно, бе, момчета. Аре, пъснете го над, що ме на едно. Дайте да го бием да се ходи. Някой има ли слов? Мишо е за вас. Стоп файта, без Мишо, спрете, не се файтете да убиеме Драко на всички. Стоп, Мишо, Бий го, стоп. бе! Мишо, За Даунстон. Мишо, бе, бате, бе, ти се не разбираш от дума, бе. Чопи го, мотора, стой го. Дай си нещата, дай ми. Мотор, ела. Сител, дай ми. Бете. Траха ми. Добре, може да ти ги дам, аз тук що щях да ги дропна. Споко. Аз бия Драко. А, не е мъртъв. Това е мъртъв. Не мога да оцеля. Това ми искам да се... Драко не уби. Аутруне, помагам ти. С. Първо не мога да го целя. Не! Брат, как си, бе, Иде! Ой, има фрид, няма да го хвали. Взимам яйцето. Зак, давай, къпи за яйцето. Нямам торч. Някой да ми вземе яйцето. Аз си Аз съм бях. Аз имам. Аз съм бях. Дайте ни ход, дайте ни ход. Някой натисни. Някой е горе. Някой е горе. Дай го взема. Някой е взел отгоре. Да. Това вижда са моята стратегия. Неща. Путайте Мишо Про в... Да беше така, Мишо, че кой? някой Пускай се. То беше то Мишо, също го тапа. Аге, бе, спикаш го, че. Мишо го трипли, Ела, бе. Абе, там стане бало, що мира! Там стане дойде. Я не вземе решето някой не иска. Той умря! Добре, Моля си цето. Бой по дом станда. Мишо е про на лап. Мишо е про лепна. Фак. Елате за... Щом всички са такова ли, махайте се. Щом всички ги няма, идвайте Мишо да ходим. прима, Мишо прима. Има яйца. Стиваме файти, бе, бате, казвам козак. това. Стиваме файти, бе. Леснали. Не, той... Не левкайте, стойте тука. Чилал. Някой ще ми даде ли дай да се оправя. Аз имам Той неща. на малко. Идвам, що ме на малко. Вече е на малко. Ой, Да, вече е на много. Защото ми го кара. Попнах го.
това кой е, бе? Да остави сядала. ти, бе, Да, мухля. помагам. Аз имам ночка. Дам стан! Дам стан! Не, той. Не бе, това е емо, това е емо. Ама емо Това спри, е ако е емо, той. емо! Ако е той да спре. Емо. Това е емо, бе, купили сме. Някой път е Емо купил за спри, теб. емо спри, емо спри. Емо спри. Да, той. Емо спри, видяхме те кой си. Виж, много му харесва, че... Емо, за да се... Иначе, щом бата не се дава на знака Е, бате, спри. защо ми как ми ще повзе яйцето, ако ме е тайно? Вие сте ми О, грабили всичко. това е спирксион със. От тук аз имам един макс на сет, къде си? Да, това е моя сет. Ти си взел моя сет, аз си го искам обратно. Спроксиум. Аз направих Бате, някой, който казва, че е Идвайте. малко, не познавам гласа. Ти имаме ли за перли? Да, идвайте за такова. Идвайте за... Хора, погледнете ме. Стефане, върни. Чакай да изляза от тук, брат. Брат, това е на Стефан Сета, бе, Сопол. Не бе, Спрете аз да се имам... файтите. Супер. Ма такъв ти беше диамантен ли? Аре да ходим за елайти, бе, брат. Идвайте за елайти, Някой нали да имаше взимаме елайти. флейм? Ето, аре. Идвайте по мене, вижте, Някой- госто отива някой- натам. Вижте къде отива Никакъв госто. идея. Ара просто да ги трепаме. Някой да ми даде Ender Chest. Нямам, Кой е аз да трапър? Той от наши ли? не знам. Ender Chest. Бе, Някой тъпките Ender го. Chest. О, брат, оп, елайтра. Елайтра. Найс. Първия в сервера с елайтра. Yes. Найс. Найс. Добро. Ерса, няма да ти дам ракети. Да, Аз служи сега ендър да чест. ходим и за тебе. Пускам. Служи ендър чест. Чакай, аз спрях видеото. Това баците. Е, ти ракети. Колко ракети има? То нещастник ги е взел. О, ви да му пикам и на го пъка, бе. Да. Чичи, бате, Стефан, уинна. Имаш ли Имам gunpowder. Нямам. Трябва шах да кажа. Ей, вземи моя шукра, дай го. Добре, аре, ще се тафим, тебе. бе, дерза. Или ще ходим... Аре, пеша се та. Чупи ми това. Чупа го. Дава ми само хартия. О, втъпя от турбата. Само ми мърка, умря.